Здравейте хора от YouTube. Аз съм Капитан Пи. Капитан Пи. И днес да вчета в Корбит и да ви напомня, че в близко време ще има Омега с мен, кодова дума Капитан Долна Пи. В описанието ще има, както и на миналия клип. Тук записвам, тук ми е телефона. Ето тук. Записвам. Тук, както виждате, съм сложил лаптопа и тия рамки. Това е турбичка на Гана. И това е new cable art, на който направих unboxing. Днеска мисля да пускам след омегата стрим. Стрим, който на единия лаптоп ще си гледам чата, а на другия лаптоп ще играем. Ще видим. Какво ще играем? Може онлайн игри? Не. Може Happy Wheels, може Minecraft, може CS, може Liga, може WoW, може Dota, може Smite, може... Много игри може. Ще видим, че после един кратък стрим. Сигурно. След Омегала. И вече здравях, днеска не съм надаскал. Но утре ще бъда и няма да мога да пускам пак повечето клипове. И затова се реванширвам да пускам повече клипови през последните дни. Да, хора, този клип е само да ви напомня, че вижте от Loot Crate миньончето, го помните? Вижте, се едно съм с гола глава. Той пък се го взех. Купих си го. Опа, собника ми падна. Дет не е верен. Тук са плюшните играчки. Не са моите, но братовчетни. Дете, той е малък. Идва у нас и се играе с тях. И това, че сега ще ми правят тук ремонт на стаята. Но и мебели, нов телевизор. Третия нов телевизор ще слагат. Да. Вижте, картината е много яка. Чайте да увеличим. То пък не може да се увеличи на предна камера. И ето, вижте. Тук има още картини от художници. Тук има вентилатора. Къде е климатика? Тук имам... Вижте. Това са диско лампички. Ето. Те са диско лампички. Това са тонконите, които се пускат от Prushut. Това радио, което има още едно вградено... Това са две вградени радиота, които може да увелича повече звука на това. Музиката. Може на стрима си пуснем тук музичка, хора. С новата веб-камера може да бъдем. Сега. Искам много от вас да ме... хора, забравяй да веб-камера. Искам много от вас да ме гледате. Ще бъда с чушка. Това е запалката на майка ми. Тя пуши. Аз никога няма да пуша. Никога. Да, ето е запалката. Чушка. Напомня ми на Paper Challenge Orbit Light. Това е медицинската билетка от доктора. Дистана. Цветята. Забравих да покажа гледката. Тук е новата прахосмокачка. Чиква. Вижте, тук прането, печки, мечки, да. Вижте, хора. Да не си изпусна телефона. Така е много хубаво. Сега ще ви покажа долу от... Там долу на първия етаж ви FF1, която може да си в едно. Нали ще се записвам и на нея може да видите лицето, както и на моя SM пише ма види The Maker. Да, хора, това беше с мен, дано Вок да ви е харесал. Плюс Омега ще има, не забравяйте, чакам ви, плюс стрим now. Стрима ще след Омега, значи Омега ще от 16 часа до 17:30. 2 часа и половина, сигурно ще бъда 2 часа и половина, ще бъда в Омега. И много... колкото хора имате, ако няма толкова хора, затварям... Ако няма много хора, защото аз не съм толкова известен и може да няма, но предполагам, че
Тези страницата ми ще бъдат в Омега, да. На всички съм пратил приятели да ме видят в Омега и на хора, които са харесали фейсбук страницата ми, на един англичанин, Луис, да. Хора, това беше мен, много да ви хареса. Здравейте се, интересно. Плановете ми за днес са такива, утре може да няма клипове, не знам що. Това беше мен и до скоро.